Здравейте, казвам се Димитър Димитров и съм съдружник във фирма Агроден ООД. Стопанството се намира в село Хъш Димитър, община Каварна. Обработваме около 7000 декара и вече повече от 15 години работим заедно с фирма НИК. Използваме тяхни продукти, единият от който е софтуера Agrimi, който обединява няколко компонента. Земеделския софтуер Agrimi използваме в административната си работа, която с течение на годините става все повече и може би е вече 50% от работата ни в стопанството. В Agrimi използваме няколко модула: карта, имоти, парцели и мобилното приложение. Мобилното приложение е удобно, тъй като може и на полето се синхронизира с приложението, което е на лаптопа, докато самото приложение Agrimi е удобно, тъй като е много функционално. Самият интерфейс е добре направен и ми харесва, че може да генерира различни файлове, които ни изискват от поземлените комисии. Имам постоянен достъп до полетата, могат да се измерват парцелите. Ами в 21 век няма как да работим без прецизно земеделие. И тук софтуера на Agrimi помага, тъй като синхронизира работата на полето с административната работа. И това неимоверно ни помага много. Тъй като работим с голям обем от информация, ни е необходимо такъв софтуер, който да систематизира и по този начин да може да генерира файловете, които трябва ежедневно и ежемесечно да подаваме в съответните областни дирекции.